Biblioteca. Според египетския учен Ашраф Езад, Египет никога не е бил земята на изход, а Палестина – обетованата земя. В Библията Египет се споменава около 700 пъти, докато израелтяните не се споменават нито веднъж в египетските документи. Старият завет никъде не се споменават пирамидите. Хрониката на Рамзес II на стената в Луксор не съобщава за никакви големи групи роби и за бягството им в Синайския полуостров. Асирийските глинени плочки не знаят нищо за Давид и Соломон. Защо? Защото просто тези действия са се развили на друга територия. На Балканите. Стария завет е употребена думата фараон, която не е използвана в нито един египетски документ. Човекът с титла. Това са пророците при траките. През 2 век преди Христа Стария завет е преведен от арамейски на гръцки в Александрийска библиотека. Гръцката версия става източник на всички преводи на Библията в целия свят. Изопачаването на фактите се осъществява много по-рано. Още при написването на първата Библия, евреите си приписват могъщество, което не притежават. Това ще излезе наяве. И създаде Господ Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот. И стана човекът жива душа. Защо името на първия човек е Адам? Евреите го наричат Адам, но той е Абитохол, човекът, който приветства Бога. И насъди Господ Бог рай в Едем, на изток, и там настани човека, когато създаде. От Едем изтичаше река, за да напоява рая, и подир се разклоняваше на четири реки. Името на едната е Фисон. Тя обикаля цялата земя Хавилска, там, дето има злато. Името на втората река е Гихон, скоби Геон. Тя обикаля цялата земя Куш. Името на третата река е Хидекел, скоби Тигър. Тя тече пред Асирия. Четвъртата река е Ефрат. Къде е райската градина? Между Струма, Места, Марица и Тунджа. И позна Каин жена си, тя зачена и роди Еноха. И съгради той град и нарече града по името на сина си Енох. Кой е Енох? От първите бог Арие живял е в Родопите и там е бил и градът. И погледна към Содом и Гомора и към целия простор наоколо и видя. Ето, дим се дигаше от земята като дим от пещ. Какво се е случило в Содом и Гомора? Ядрен взрив в Шумер, палестинските територии. Анунаките са искали да унищожат знанието, което е започнало да се разпростира, за да не стане достояние на новата раса с печата на Бога. Авраам беше на 100 години, когато се роди син му Исак. Кой е Авраам?
Всички в Библията са Бог Ари. Авраам е име на Бог Арин, както и Сара и Мириам, но след разпъването на Исус са преиначени имената. Съботите ми пазете и светилището ми почитайте. Аз съм Господ. Но онагова, който причини повреда върху тялото на ближния си, да се направи също, каквото и той направил. Струшено за струшено, око за око, зъб за зъб. Кой заповядва? Яве, Господа на евреите, събирателен образ даден от анунаките. Откъде у нас се е наслоила религиозната догма? От неправилната интерпретация на имайте страх от Бога. Страхувате се за действие, мисъл и дума. Трябва да различавате страх от страхопочитание. Страхопочитанието е да рискуваш в името на Бога. Но ако се чувстваш като малка прашинка, то как би могъл? С вяра в Създателя. София, декември 2016 година.